контрира Мартин Петров. Стилян Петров и това е 1-0. Това е 1-0. Прекрасна българска атака. Прекрасна българска атака в 7-та минута след подновяването на играта. Хубаво, ако стената отстъпи на законната дистанция, мисля, че тя е на лице. Удари, гол на Мартин Петров. Намери начин да я спре. Ангелов видя там, че играч на домакините се подпусна. Мартин Петров се нанесе и удара. И какъв обрат! 2-2! България възкръсва на стадион Фарол в Констанца. Мартин Петров с това има възможност да шутира. Удар на Мартин Петров и това е гол! 1-0 за България! Голмайстор Мартин Петров! Невероятен пробив в 11-та минута. Се обърна Чевдар Янков, ясно помня Янкович. Валери Божинов ще намери. Остро центриране на Мартин. И това е гол! Това е гол! Това е гол! 2-0 за България! Гол! Всякакъв Топка за Бербатов. Много мощен е, когато тръгне той в предни позиции. Бербатов сега няма ли да дойде неговия бой? Гол и удар! След този удар Бербатов. Какво да кажа? Чупи карака. Така се стекоха нещата, че битката се концентрира в срещуположната зона. Бербатов удар. И това е 2-0. 2-0 за България в 47-та минута. Нашите или Мартин Петров ще стреля директно. Удар на Мартин Петров и един на един. Така снаряд в 10-та минута. Втори комбинация, разбира се. Стилян Петров. Опит за двойно подаване, няма да става. И това е 2-1 за България. Гол на Чавдар Янков.